7 клас да стана в 54-та? Първо, защото те биха се почувствали в своя собствена среда, сред свои познати и съученици и прехода би бил много по-лесен за тях. Второ, голяма част от тях познават или са виждали учителите в горен курс, знаят от свои съученици как точно се преподава и какво точно се изисква. Другото, което не е нужно да ходят в училище, което е далеч от мястото, където живеят и да прекарват доста време в път. При положение, че същите неща, същите профили ги има и в нашето училище. Знаят какво е обучението в горен курс. Специално за езиковите паралелки, знаят, че се делят по групи, нещо, което в някои училища го няма и това предполага трудно адаптиране в последствие, когато преминат в 9-ти клас, тъй като в повечето училища учителите в 8 клас са едни, а вече в 10-ти клас продължават други учители нагоре, а даже има и текучество на кадри, което е доста неприятно за самите ученици, трудно се адаптират към изискванията на колегите в по-горните класове.